И сега пак отново сме на пътешествие, този път сме на плаж Ламата в Торе Виеха. Батима продължава да ви удивлява с най-разкошните пътешествия по Испания. За сега, по-нататъка ще има и други държави. Нека първо да прооткрием Испания, да видим каковите черти, както и лошите съществено, много ясно. Единственото лошо нещо, което намираме в Испания, това са кучетата. Като всеки втори човек има кучето, и ще остават изпражненията на улиците. Вярно минават да мият. Обаче мият всеки ден. И като питаш испанците, защо правите така и така? Ми ние си плащаме данъци. Що ще си събираме изпражненията? Данъци са 7-40-50%. И те затова не искат да си ги събират. Има някои съвестни, обаче си ги събират. А други обаче не им пукат. Ето го Ламата плажа, ето вече е жълт пясък, хубаво. А сега бехме само на някакви такива лепкави песъци. Но на мене ми харесват, ама на Тинчето ни харесват. Има заведения, барчета. Коледата е всички много. И да. И така, голям плащ. Това е нещо като нашите златни пясъци. Много голяма ивица. Тръгва от ей там отдолу. И ще видите после до къде продължава. Чак додолу, до другите блокове там, където са в дъното. Така. И пак както винаги трябва да си миеме краката, излизаме от плажа. Его Тинчето, духа ли вятър, Тинче? Духа ли? Повече духа от Тинчето, вятъра. Ола! Ола, ела! О, здрасти, Ваня! Ела, тази ме! А, добре, няма да снимам, да. Той е жълт пясък, бе. Еги дърчаните. Сега ще питаем да бъде от тия плаж. А и водата. Много чиста. Там от чиста хубава. Ето. И толкова! Леле, бъде 25 градуса минимум тази вода. И сега до къде отива плажа? Ей, там долу чак. Чак е тук плажа. Надолу, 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 надолу. Чак е до уния сгради, там та даже продължава. До сградите, даже след тех има плаж. Много голям плаж. Това са златните, нещо е такова. Огромни вици. Това е обиското Торе Виеха. Когато видихте, това е чисто, нали? Не мислите, че нещо сме на не знам къде. Когато просто е прозрачно. Не сте много. Вижте, няма ново куче, няма един шурасъл. Няма нищо, само чисто. Водата е топло е сега. Топло е водата Тинти, е тук най-топло чисто плаж, къде ходихме сега, сега има 25 градуса. Да, бе, аз отчувам много. Да. Да. Айде да влизаме в морето сега. Ето сега се тръгвам от плажа. Измихме си крачетата. И отиваме да оставяме багажа в колата. Какво ще правим? Ще се разхождаме. Ще снимаме. Ламата, Торе Виеха плажа. Ламата се казва. Уникален плаж. Много чиста вода. Топла вода.
Eu com os vasos para degraus. И така, сега започваме филмирането тук на втори века на плаша ламата. Може много хубав, както казахме вече. Дален пясък и много чиста вода. Вода е бистра, кристално чиста. Горо цял свят има тук. Единственото, което няма на този плаж, това е кабинки за преобличане. Повиши и на крайбрежна идея. Тимчето. Оля, оля. Оля, оля. Оля. Ето тук коли идват. Това ще дълъг. Колкото. И едва да бъдете много нещо. Да си миеш краката, не излиза на плажа. Няма кабини за преобличане. Никъде. Почти спати си имат едно. Кажа. Дори се мъкнат разни гарантки. Да си седа, че от почето идват с това. Това е на 3 км извън вторения капсичето. Това е ключето втори века. И така, оказа се, че съм си забрал кабела за микрофоните, така че днес ще снимаме с микрофоните на iPhone-а. Обаче нищо, аз имам след това понижаваща програма, когато понижавам шума, така или иначе от вятъра, ако излезе. Говорихме за този плащ. Този плащ е доста голям. Той е голям колкото смачака или на златен пясък плажа. Само че обърнете внимание за какво става въпрос. Тук има няколко заведения. И тук са едно. Кажеме 2, 3, 4. Заведения,
по-малко чутория там долу, още по-малко чутория там долу. И всичко останало е скоро на сауната. И испанците си носят столове, шезлонги. И само 4 заведения. Е, това е последното. Другото всичко е къщи. Тоест, презастрояването, както е по-български, тук го няма никъде. Те си имат пример от тия хора. Те не искат ли да изкарат пари, не искат ли да правят хотели, ресторанти, заведение до заведение. Не. Явно те държат на други неща. Природата. Природата тук е такава. Хората, жените, мамкини. Тук е прието това нещо, между другото, без сутен да си се къпеш, да си виждам върна. И както виждате, просто се напляга на природата, на дивото, нали? Няма непрекъснато. Тук сега това, ако беше в България, примерно, както на Златни пясъци на Слънчака, всичко щеше да е в шезлонг. И че дали да се плаща. Тук ще ще не е пълно със заведения. Това е само 4. Това не е плащ, представете си, от този век. Само 4 заведения. Вече няма. Аз си хапвам чипс. България няма такъв. Национално ядене и явно правят такива с хамон, чипс. Единственият минус след пясъка, но тук определено ни харесва, това ни е един от фаворитите плаш, е това, че няма съблекални. Ние българите сме свикнали да има съблекални, да си ходиш в банките, после да ги махнеш. А, добре. Няма съблекални, няма заведения. Ще направи предложение на общината по този някой друг кафе, като съблекални. Ще писва да дайте на общината. Да, да. Не е лошо, обаче, какво ще стане на тия кафе, или колко се ще стане? Тогава гледай какъв плаш. Паравани, бе, паравани да сме. Не кабинки, ти кажи за паравани, защото тук казва кабинки. Да, те ще решат, че трябва да строят нещо. Да, да. Паравани, паравани. Една вода ми е си краката и си решат това. Това в България го няма, на всяка ден. Тук на всяка ден. И рампите, да. Е, но там. Там има. Намаги кучето, се влачи по земята. Сега е заспало. То било заспало и тя го влачи по земята, защото спало било. Ма то ще се скъса така, бе, маги, дигни го, бе. Ще се скъса. Ще се скъса. Ти го влачиш, то се изтърква и се скъса. Казвам ти, ще се скъса, дигни го. Ще се скъса, тя го влачи. Кажи му куче. Ще видим. Ще купим. Татко ще ми купи колело, ама кога? Друг път. Знаете го. А, Боже, доста голям. Слънете, да. Медицински такива работи. И гледайте какво става, колко извървяхме. И още колко има на обрък. Трябва чак. Ето там. Още даже. След плажовете е там някъде свършва. Кален плаж.
и всичко е само пясък. Пясък, чиста вода. И тук там е по някой шезлонг и по някой чизър. Само тук там е. Не навсякъде. Сега, както виждате, ето плажа на другата страна, изведнъж има пътека, направена от дървета, такива дървени мушчета. И в ляво дюни. Ето. Дюни, които не се пипат. Нема някой да разровил с трактора дюните по случайност, без да иска, като в България, за да мога да се строи с цел. Нали, тарикатурци такива, тук не върват. Тук просто не става. И много просто защо? Защото самите испанци не искат да строят. Те си пазят природата. Плажовете, дивите места, дюните. Значи този плаж, ако беше в България, до сега да е застроен и всичко да е приключило. И всичко в шезлонги. И на концесия, да. Това си е държавен плаж, не мога да сложиш кафе, не мога да сложиш нищо. Има ето определени кафета, които са сложени. И повече не можеш. Тук на дюните пепте нищо не мога да се сложиш. Тук сега, освен дюните, където ще видите, от електричното колело, дюните, де че видите са, ето ги. След дюните има един парк. С много дървета. Защото има много дюни. А ето какво стана. Всичко е дюни. Съответно се пазва. Поздравяват с испанците. Тя на всеки вика здравей. Те викат здравей. Маги се скъсва много добре. Там кучето ще се скъса на края, като разлачиш, така да знаеш. Ръсна, ма. Просто го вдигни, да. И ние го гушни. Виж, то почнало да се къса, защото тъй като го влачиш, то се потърква, потърква и се къса на края. Просто ще се скъса. Не е за влачене това куче. И вижте как е направеното при плажа тук. Хем с колелета, хем пеша мога да се ходи. Другите, плажа. Това е курортен плаж. Не е някакъв див плаж на някъде вече. И той е в самия, ето даже по крайните в преградията на Тори Виеха, както се казва. Его тук къщите, до къде стигат от дюните. Стигат къщите от дюните. И край. И няма къщи по дюните. В смисъл няма къщи от дюните и после плажа. Така че плажа си е. Абсолютно. Нормален курортен плаж. Доста голям. Целият плаж от началото, само това. Сега
чака да чуди. И доста голяма територия, защото там има и нещо като горичка. Да, също ми е. Обаче виж, по протежение на целия плащ само дюни. Сещаш ли, или са пипнати, а или са между тях да се разкружат хората на пути. Не спазват си природата хората. Няма застрояване, няма престрояване, няма лакомия в България. Дори в България няма къде си лош кемперът. Там е странно страшно на мъсце, къде всичко застроено и това е. Или малки местенца. А тук кемперите може да се лат навсекъде, където искаш. Спира си на паркинга и си сваш кемпера. Обаче, покрай морето, действително са поставили една такава широка територия, която не е. Тя да, това е най-апетитната, нали се, ще скъпите места са тук. Тя си е изключително държава. И заради това няма така намесени части в тази. Хайде, мамо! Виши, че испанци нямат места тук. Имат, но нямат. Просто политиката е друга тук. Дюни ли се, обещателят е дава ти някъде. И това е. Никой не стои. Дюните и се върваме към този парк. Зелен парк. Това са някакви колесни такива растения. Не ги знам как се казват. Като храсти, обаче и колесни. Те са навсякъде, както виждате. И така. Да яди чипс. Да. Магито яла чипс. Ето ги тези голисните. Ето не ги знаем какви са. Много интересни растения. Обаче са посадени навсякъде. И сега стават още по-големи дървета. И гледайте какво става тук, те са така. Значи тия голисти се дават много кислород по принцип. Явно затова са ги насадили тук. Морето остана е там, виждате го. Тук сега са тези растения. И влизаме в тази количка, която е направена от тези колесните растения. И са много интересни, защото те са малки тук. А пък тя стават големи. И големи стават. Стат нагоре. Някакъв интересен краст. Тук вече стават на дървета. Вижте ли колко са интересни? Стават на дървета и стават доста голямо. Сега
цял парк. Въздуха тук мирише на борови иглички. Виж колко е. Ма те са еднакви, виж тук са по-малки, това обяснявам, тук са по-големи и тук са някакви големи. И са иголисни, те пускат много кислород. И целият парк мирише на иголисна гора. Виж какво интересно е. Който знае някой какво е това, напише в описанието. Напише в коментарите, да остави коментари. Знае какъв вид дървета са това. Обаче всички са такива, еголисни. Ние ходихме на там и на лепът, на другата посока. Да, а сега ще ходим на другата посока, един път не сам пойма. Виж па, сянка правят тела и голисните. И как се спускат на пътеката. Та. Има си пейки. Магито си ги поздравява всичките наред. Ето още една дюна. С нещо върху нея. Обаче виж как всичките са от една растителност. Един вид. Един вид, да. По-голяма, по-малка, средна. Като пласти. Виж какъв папагал има тук. Виж какъв папагал има. Истински. Жив. Който го разхожда в клетката си. Благодари. Тати, знаеш ли, че имахме мир? Ти хубаво. Да, те и ми имахме. Той пее даже до са свиркаше, свиркаше, викаше. И това беше парчето на сам. Тук вече почва заселената част. Мароканско строителство, ниските вилички. И голямо спокойствие и чистота. Тук бяхме зимата и напроси казахме на летинче. Викам, тук няма къде си изкаляш, бе. Няма. Върви, всичко е така. Защото няма дъжд, няма сняг тук. 20 дена вали в годината. И просто е така. Чисто, спретното. Е, тук там е някоя куча си изаква. Ай са, подробности. Ай са. Мият улиците всека вечер. Да, минат камиони мият. Тук спряхме една градинка и двете жени се люляят на люлките. Женурята. Да. Добре, моите девойки. Площадката та представлява това. Две люки и четири кончета. Импровизирана една. Футболно игрище, врата и баскетболно игрище. И някакви си играт на топка.
Ето ми мен, дет не се виждам, само снимам, снимам, снимам и накрая не се виждам никъде. Сега реших па да се видим малко. Да. Тракинг сега ще ми прави на лицето камерата. С Insta 360 Flow снимаме. Уникален стабилизатор бих казал. Ето. Вървейки, установяваме следното. Че тук е много спокойно и много красиво. Ето топката Маги. Някакви по-интересни растения такива. Винички. Сега направихме една обиколка. Ще вървим към колата. Да, а ще се слага. Да не удра отзад, като даде на заден случайно подари някой. Ето е тротката. Продупчена ли е? Тя трябва да е продупчена около кола. Пробита, ако не е, значи децата са изпуснали. Значи тя е за Магито. Абе, Магито си е намарила, бе. Няма значение, Магито си е намарила. Какви красиви вилички има тук. Маги, не е земя и стига. Тук и затвори сега. Ще загубиш. Тук вече излизаме някъде на открито. Много красиви къщи. Бели. Да. Правим една обиколка да ви покажем горе-долу какво представлява един испански град. Оригеха, който е туристически град, така се води. Архитектура, строителство, плажове, молове, увеселителни центри, площадки, всичко. Който ако продължите по него, излизате на плая Лос Локус, после кой беше, как се казваше, Делкура плая. Да. Тоест другите плажове, които са във втори век, ако сме ги снимали, да. Това е плавно, който свързва ламата и втори век. Ето го, рейса. Река тук за превозите, как ще ви въпроса. Значи тук има една линия, която върви от единия квартал, да кажем, до другия. Е, и това е. Следващата линия върви от този квартал до третия. Това е. Четвърта линия върви от третия квартал до четвъртия. И това е. И някой, ако иска да дойде от четвъртия квартал до първия, пак става. Трябва да чака
Има 30 минути да тръгна рейса. Затова тук е задължително човек да има превозно средство. Кола, мотор, колело, електрически велосипед, тротинетка. Много върват тия неща, защото просто превоза го няма. Има по един рейс на 30 минути, който тръгва от един и от другия квартал. Колко беше билета за рейса, бе? 1,60, да. Ако решите да тръгнете от Аликанте до Торевиеха, 7 евро беше, нали? 7 евро. 7 евро за човек, да. Или даже... Да, няма намаление, само най-вероятно бебето само за 2 години. Само бебето, може би да няма, да, за 2 години, всичко друго е... Защото магията таксува. Да. Магия на 5 и да таксуваха 7 евро и това е. Пътищата, да, няма една тупка по тях. Как така чернеят, ще казваш, че сте го пратили вчера. Вчера, да. Няма дупчица, няма забележка. Няма кръпка от това. И няма кръпка, да. Това е интересно, че те като асфалтират, асфалтират всичко. А не да кърпиме, тук малко, там малко. Ама и няма дупки, да, няма дупки, защото е качество на строителство, не ремонт на ремонта, нали? Крадем от асфалта и така нататък. Само ремонти. Тук е, бе, вижте какво става. Няма нито кръпка, нито дупка. Ето, виждате какво става. Уникално. Тук просто е друг свят. Тротуари, широки тротуари, няма. И къщичките, почват от самите тротуари. Хоп, и си влизаш къщата. Да. И тук се съдат някакво дворче. Това ли са бунгалата? И как? Значи това се води тип, както ни обясни Емилия брокерката, това се води тип американско бунгало. Има ги на един етаж, вика, има ги на два етажа. Така се казва, така са строени. Да, влизаш вътре. И има едно срещу друго. Затворен комплекс с къщички, палми. Ти да си вътре, паркираш, отиваш си спиш. Каквото искаш си правиш, излизаш и си на плажа. И това е в Ломата, който в плажа се казва така Ломата. Тук апартаментите и къщите ще снимаме, ще ги видите и за тях, ще снимаме цени, ще снимаме, ще влеземе вътре, бъркаката на приятелка вече. Ще влезем вътре, ще разгледаме отвътре, отвънка всички къщи са повечето спука с басейни. И цените, спрямо българските цени в момента са даже евтини. И ще видите за какво става въпрос, но няма да ви казвам сега. Ще ви занадам като снимаме заедно с брокерката и тя обяснява, нали? Ще ходим да снимаме разни такива американски къщички, такива разни апартаменти тук в Гърчето. И не само, и в други дърчета може да снимаме, няма проблем. Въпросът е да ви покажем реалността, каквато е. Това е Ломата, по същия начин. Да. Това е Ломата, по същия начин.
предградие, да го кажа. Нищо не, не се помина. Да. Е, тук се строят, пак ето как се строят. По кой начин. Това е строежа. Покрики са. В принцип, който ще бъде равен посък. Сега че като ви покажем цените отвътре, къщичките и апартаментите тук, доста ще се замислите за какво става въпрос, защото и цените в Суперите са, да кажем, 70% по-евтини от тези в България. Колкото и супер да сравните. Тоест тук цени 70% по-евтини. Не са мърдали цените от години. Както ще видите, така си седят. И на пазарите, както обичам да казвам, 1 евро домати, 1 евро краставица, 1 евро чушки, 1 евро круши, 1 евро ябълки. Но трябва да се ходи, за да стане така, края на пазара към 2 часа, който приключва 2:30, значи 2 часа всичко става по 1 евро. Някои места даже по 60 цента. И така. Ето красиво растение, както си е. Да. Калмас кактус на едно место. Да, навсякъде. Това е? Да. Капкове поливане и върху такива маркучи за поливане на цветята. Да, навсякъде. Грижат се. Мият улиците както как, на всяка вечер. Ето ви на пустинка, там да. Се виждаха много, са между храстите. Навсякъде, около всяка една палма има. Да. Тук вървиш и те поздравяват, ни се знаят, ни се познават, поздравяват ти се, усмихват ти се. И така, и ти ги поздравяваш, защото те поздравяват. В България, ако трябваш да поздравиш някой... Предразполага към такова отношение, просто когато живееш в такава топла нация, хората, много е важен витамин D за хората, така че набавяйки си го, те имат серотонин, са щастливи, усмихнати. Да, да, ма, ти някъде по нашото море, кажи някой на някой здравей по улицата, да ти го познаваш. Ще гледаш като тупо, какво иска от мен? Той има там някакъв малко хора, защото обаче оцелихме всичката бъде. Да, чакай, ма, аз си късме по принцип. Може да спечелиме като Гошка от лотарията, тя удари много милиони тук в Испания. Да, защото 20 дена вали в годината някъде. Да, хората се поливат си ги. Ето вижте, няма никъде тревичка, защото реално наистина е суша, топло е. И всичко те си... Маги! Ето ни е нашата вярна количка, Toyota Prius, която не ни е подвела до сега. 3 години имаме някъде. Нито веднъж. Т.е. пали от раз, върви от раз, много здрави коли са това. И така, след малко пак ще се включим от един мол Carrefour и един магазин за електроника там отиваме, да видим една за работи, цени и така нататък. Ето са с мама, стигнахме къде? Той е в Гърция развит. Обаче тук го няма. Ето на халмата. Вижда, че пресичаме, обаче трябва да мине тя много ясно. Спанката.
Хайде, скачай. Няде стига де. Калец. Значи от 9:00 до 22:00 вечерта работи. Ще го видим. Нашите супермаркети, нали? Ей, тук вътре като влезеш, рекла магазинчета, магазинчета. Всякакви. Има. А, ето ти го видим. Нашата фирма. Не беше ли тази? Не. Ама не. Ние сме Вибра. Дали, ма защо това? Не може да взема на Вибра. Хайде, после ще видим, че тази така няма никакъв. Ай, Юли, пиша, пише. Да, не, сега ще питаме. Айде. Те джиня, те са слаби. Ето сега видехме една фирма. Няма да се дава, бъде фирма или ориндж. Ето тук са екоди. И сега, вижте сега. Това ми обясни сега, че скоростта на интернета била бавна. Не било като вкъщи интернета, а по телефона била бавна скоростта. Викам, колко бавна. Е, вижте сега за какво става въпрос в Испания. Еми вика колко? Вика 4G интернет. Той има фирма на 4G, няма на 5G, има на 4G. Значи вече фирма на 4G, ако се става бавно. Е, сега ще питаме тук да видим какво ще ни кажа. Значи тук нещата да седат така. Има няколко фирми, едната е Orange, другата е Movistar, третата е Digi, ето тази. Като това Digi нещо не ми харесва, защото не може ли да имат 20, коя година сме 2023-та, 4G още. Ето един Samsung, 499 евро на промоция. Най от 790, да. 55 инча. Серия 850, той табелата, просто искам да ви се видите в България. 55 инч. Този е Samsung 599 евро, този е 65 инч. Серията пак му е Tivo, ето я. Да. Тук имаме един на 449 евро, който е LG. Въобще цените са много добри тук. Пихме си е такова нещо. Това е 3,2 скорост, USB 3,2 скорост, 512 гигабайта за 47 евро. Нещо по-малко, 95 лева. Ми кажете в България колко струва, пишете в коментарите. Тук е 47 евро, 512 гигабайта, 400 мегабита в секунда скорост, USB 3,2. Това им беше най-добрата, най-голямата флашка. Магията тук е влюбена в пластелините и в тия работи. Айде, Магдаленчик! Виж сега, има ефтини неща тук, както навсякъде, но аз пак казвам, тук нещата в суперите са 70% по-евтини от цените в България. Храната, други неща и така нататък. Просто храната е много евтина. Ето тук един хамон. Това е това сега. Един бут 7,5 кг. И е 69 евро. Целият бут е 69 евро. Което ще рече, че излиза по 9,20 кг.
9 е брой 20 на килограм. Това има го ядеш една година. 8 килограма, 8 килограма, 69 евро. И ти виж, аз взема един бут 69 евро, мога да ме цяла година. Бабо, себе! 8 кила. 69 евро, излиза по 9,20 на килограм. Това на промоция. А? Не, да, ти купон 13,80. И с тази цена отива на 69. Е до 18,10-23 намалено. Като дойдем ще се вземе, защото Амелия ще има и така намалено. Аз гледам тук колко е, ще видим. Е, това нещо в България никога не мога да вземе за тази цена. И какво ми кажа? Много лични работи. Но тук има и стъклени, чаши, тенджерки, една тенджерка трябва да изгледа някой ден. Комплект. Лява, малка, средна. Това е Carrefour. Бехме от Multimedia, аз ги бъркам Multimedia, Multimedia, Multimedia. И ви каза колко струва е тази джаджа, където ми е за записите. Си монтирам филмите на външна флашка. Е, че нямам голям, имам голям 10 терабайта, обаче това обикновено е HDD. Това ти е по-бързо, нали? Отвътре навънка, монтирам много бързо. Запаметявам тук и качвам. Е, това ти е тук някакъв чекс. Знаеш ли където ми пчелки? А ти искаш да те черпат ли пак, татинка? Дай спуко. Ти обичаш да те черпат ли? Дай спуко, бе. Да си като някой циганчи. Само искаш да те черпи някой. Виж? На мен да. Си вече голяма? Да, имам и столче на мама колата. Да. Ти имаш такова на мама колата. Тук киви ниви, това е райска ябълка. Тук е скъпо на пазара, утре е с петък, тук е пазарен ден, нали така тинка? А, днес сме в петък, мали в така пазара днес. Леле, аз, що така стана? Защото не знаехме, че е петък ли? Днес има пазар ефтин. По-ново бро там, къде ви казвам, тук във втори век има пазар всеки петък. По-ново бро, по-ново, ама и друг пазар, който е по-ефтин. Не, 4. На снимките. Сега ще вземаме. Има се 2-3-9 от момента. А, искам там, че утре пак има пазар. Пак е ефтин пазар. Чипсове, месеща, хамони, шунки. Да, век трябва да ви разправям, че в пазарите тук всичко по-добро. Ти е много красиво и са много всичко по-добро. Супер, няма такива цени много ясно, обаче те отиваш на никакъв преди свършва пазара. И цените ги намаляват, поставя с цяло на 60 цента, 1 евро. Да имаш без пари. А, преди път ви видях. Това е 2,65. Да. Моркови е 1,9. Нека си представяме, че ще изкараме в евро. А не да отиваме в България. А виж хамоните колко са, 129. Има на 55, 249. Това са ми известните техни хамони. Значи този път нарязани. Много ли добре, много добре. Видаме колко да спиш. И цени. Ти е 1,99. Ето ми, това нещо.
79. Ето това нещо. Али, само в България да е лев 99. Смятаме, няма ги обръщаме, защото ние работим вече да кажем за евро, а не за левчета. Така че тъй ги сметаме. Долу така, 1,59 лева. Ние така си ги смятаме, не ги обръщаме. Те му почерпиха с две купони. Браво, сега ще вземеш и трета ли? Не, да. Е, стига толкова. Знаеш, че заболи зъбчето, сладко не е много. Не, е така. Да, на другата страна, но пак отива в другата. Ева да виж тук хамоните, гледай какво там. Маги се фана за главата. Това са техните национални. Най-евтиното 59. Това да ни платим от това, къде го видехме, а? 7 кг. Това са пушени фински бутове. Уникално. Видиш една пушено фински бут на такова меч. Красота. Тук месарите са ще им потъчат слюнките за сигурност. Готова на 69 евро. На цели 5 кг. Има и на 59 евро. Ето този. 59 евро. 7 кг. Вкусен е, между другото, много е вкусен. Уникален е бута. Техни производство се е специализирано. Ето има и нарезани. И маги пак си проси някъде, по щандовете, да. Майка проба е готова, да. Пак 2 за 4,79. Кой е това? Кое го? Това са ние любимите салам. Техните салам ще ги ядеме, да. Те са като шпековия салам, само че по-пушени нека ги ядем. Не, не знаем ги ти, в България ги имам. Фуего се казва. Да. Фуего там. Две за колко? 4,79. Е, две нещо. Къде ги взема от това? Ама на промоция ли бе? 24. Ама не на промоция, нали? На промоция. Къде ги биде на... Аха, ясно. Не ти ги дал това, те на бутълта на нещо. Не, не. А те не га правят. Ела, те почетно и ти даде най-скъпите посели. Айде! А те са потолкове, по 2 евро са. Това е купено сиренце. Baby Bell. Дали? Да, топено сирене, такова. Слушано, топено сирене, такива работи. А вземе да. Те са кои тя? За мене! За тебе! За мене, за мене, за мене! Дин-дин-дин, дин-дин-дин, дин-дин-дин! Ма чакай да те снимам как играеш, бе, защо бягаш? Играя те снимам малко, а ти да... Хайде да... Като некоя циган, че кой попощава да ти вика, може ли? Абе, аз взем малко маслини. Е, тук пици. Е, така, че не са маслините пак. Уникални маслини, на всеки видове. Е, неко така. Е, така. Това са... 250 грама е... 250... Не, тия с... Цените обаче тук са много те страх. Айде, продължаваме. Ще взема пазар утре. Нали на Ламата има пазар? Не, на Ламата ми къде беше? Ами да... Събота. Събота е на Ламата, неделя да. Гордама или обратно. Събота беше, да ние го видяхме по пътя даже некъде беше. Ами да. Ами ходихме. Ами, миналото сен се минахме и го видяхме на пътя пазара. Лазеня. Това беше в Лазеня. Там, че не знам, беше събота или неделя. Трябва да проверим. В събота, да. В събота има на следващия. Тъма на, на този пазар не сме ходили. Ще го снимаме и него, защото не е. Ами, той е същия. Те са същите на този пазар. Дали? Може, да. Айде на попълнен. И така, нататък. Каза, ето тук някакви кремиши. Ето ги бе. Сега е това. Ето това.
Тие се со жуто како. Ето ги бе, ето ги. Оскар Майер. Ето ги бе, тихи. Ето ги бе. А, да. Има сини, има жълти. 1,74. 1,69. Три пакета. Това е разликата, че синьо, жълто... Не знам. Това е койо, това е пиле, аз това го знам, че е пиле. Пиле, другото ще е... Най-вероятно ще е... Още знаме много испански, знаме само английски. И чакаме... Това са свински. Ти нещо вправя по някоя дума на испански. И да гледат испанците удивено обаче. Да, обаче изгубихме детето. А? Изгубихме детето. Бомбоните, много ясно. Там ли? Деля? Значи търсим ли на бомбоните, това е. Айде. И те не ти дават без пари, трябва ги плащаме тия. Мама ти не. Къде майка ти? Ето ли бомбоните. Да, това са по 1,10, 100 грама, 1,10. Всички това обаче желирани, най-различни модели. Уникални, желирани бомбони. 1,10 са 100 грама. Е, и нашите набиват якото там. Те са много лютни. Те са лютни. Very hot. Не ги плащаме тия, не мога да ги плащаме. Дай да ги измери на опитай тогава, да. Много ясно, че ще ги... Знаеш, тук те ви кажа, машините са много скъпи. 17,50 евро, което са 34 лева някъде. Се струва кило маслини люти. Направени с някакъв сос вътре люти. 34 лева маслини в България, къде има? Много съм скъпи маслините, да. Дай на такава каса да минем. Защото е мефтено, маслините съм скъпи. На експрес каса ли да пак ли ще правим глупости? Дали трябва да ми слова това? Експрес каса, кой ще ми го слови? Е, сега ще питам тази чача. Ето готови сме вече, платихме си диска, плашката. 300. Доплатихме това, доплатихме на 47 евро, 512 гигабайта, 3,2 USB и пустото повече има маслинки, 600 мегабита на секунда скорост. Ето тук са по 8 евро маслините. Аз се оказа, че 3,39, а не 1 и нещо. Защо пише на пак 3,30, да не виж карта Carrefour, защото на мен не иска карта Carrefour пак. Не, 1 и нещо, 3,30. Да не виж карта Carrefour, пак така да не. Не знам, бе. Викам ти, че тук маслините са на по-такива цени. 8,40, а не 17 евро, да покамна. 12 евро за лично. Защо бе? Отвори сме с пазара, ние дойдехме за плашка. Зато пише цехля. Мари, това е бомбон като яйце. Да, това е яйце. Това си яйце, ама е бомбон на яйце. Ама е бомбон на яйце. И тук вече се е стъмнило. Обаче топло. Да. Нито пуха вятър, нито нищо. И на магито е топло. Мите? Малко е студен. Романтика. А, романтика, романтика. Мите? Красиво.
Пази се, ще връща назад, пази се. Видите бе какво има, сини ама. Так, не ги даде първите. 17 евро килот и 50 няма как да стане. Ето на края бе. Ето на хлопа там. Как там? Да. СВ! Като видиш номер СВ, тук сме. Вкусна ли е? Ама не мога да вкусна. Ма има ли вкусна яйце? Да. А ти обичаш и тати, мама? Айде. Айде. Къде сме тука, къде сме тука? Датима се намира на... Къде? Детската площадка пред нас. Да, майка Таня. В момента часа е 8:16 и още си има хора и то доста. Играли с децата, няма проблем. Палмички, както си, красота. Магито сега ще ходи си играе. Сега забувам клинчето, че ако се прозърна, ще ме заболи за света. Така ли? И бяга от камерата, да не се снима. И това е днескашната разходка. Приключваме с магито, дето си играем тук на градинката. В ламата. И какво ли виеха, утре ще имаме къде ще ходим. Да, ма петък е. Thank you.